Хора. Аз съм Виолета. Това не е нищо. Трябва да вземеш неща от честа и идви тук. О, искам да отида в мината. Дай, аз съм миньорката. Аз съм миньора. Дай ми факли. Мале, това не си го правила цялото на Survival, нали? Не, аз не го направих на Survival, защото такова... Кирки. Взимам си 2 Iron кирки, 2 Iron меча и... 2... Защо ми ги... Даде? И аз отивам... Факли имаш ли? Да, имам. Дай ми ги всичките. Ти на другия тач. Да, ела да ти дам така. Но е същата като онази къща, която бяхме на Survival. Аз я копирах от клиповете, ще се гледат и... Само третия етаж няма такова. Той там нямаше третия етаж. Имаше? А, да, имаше. Аз го направих, защото ми беше скучно. А шум е голям. Има айрон долу. Браво. Да! Това е Емералд. Епизод. Сигурно ли дали е седо? Да, Има ли брони? да, има. Вземи си, аз не искам. Цяло има ли? Да, има. Айрон. После ще отида да си. Тя беше твоята или на малките обе, не знам. Моята. Всички имахме брони. Не. Имаше и ти. Аз имах такова шапка. Ела да Че... вземеш. Пак ли бе? Малка ти. Аре, аз се оставям тук и бягам от тук, защото кой знае кой идиот е разкопанил тук. Ами, аз? Не бе! Опар да се качваме до нана, бе. О, няма да може да свима. Мале, вратника. Мале! Какво е? Що ме ушамали? Не да исках да заговоря. Как казах това? Завитам. Офа. Аз съм легнала в леглото да... Легнах. Къде е моето... ето Лили. Аз легнах в леглото. Айде. Чакай, бе. Никога не ми се случва да снимам. Над мене! Това не шамари. Шамари. Бъгва се, ма. Има казани. Добре, аз отивам навънка. Чакай, аз идвам с тебе. Да се мъркам в приключения. Вики, тук е топло, да имате въдици, сега има ли? Въдици? Не, забравих. Но има ядене. Аз ще взема малко пише. Не, няма да се взимам. Такова и си къщата, защото ако си изгубим да такова. Да си знаем. Да напишем командата и готово. Чакай, аз ще цепя малко дърва. Вики, намери някъде коло или какво да се крайчи да вземеш малко. Защото аз сега не мога. Добре, окей. Аз ще да пребия.